доктор Стефани Иванова. Питам те, обаче искам да ми отговориш абсолютно честно. Вярваш ли в Александър дисциплината, след като виждаш особено тая захапка на този уникален, невероятен младеж, който със страхотна хигиена... Абсолютно се вижда перфектен резултат при него, което значи, че дисциплината работи. Обаче, ако и той е полагал усилия, най-вероятно е. Така че... Чудесна нова усмивка. Усилие равно на резултат! На гости днес във Фабрика за усмивки ни е доктор Стефани Иванова, която е минала поредицата от практични курсове по Александър дисциплината и имаше възможност да стои цял ден при нас и да наблюдава прекрасните ортодонски лечения, всъщност да види доста превенция. Така че, Стефани, бих искала да ми споделиш кое най-много ти направи впечатление днес, как си тръгваш от днешния ден. Тръгвам си много положително заредена. Още като влязох във фабриката, все едно не влязох в дентален кабинет или дентална клиника, по-скоро нещо средно между много високо специализирана дентална клиника и дом, защото усещането е за вкъщи, като си тук. И го забелязах после по пациентите ви, че те са доста спокойни, всеки знае къде трябва да отиде, какво трябва да прави, кога трябва да си мие зъбите, кога трябва да се действа, кога може да си почива, което много ми хареса. Много ми хареса тази логична последователност, която сте изградили, както с пациентите, така и помежду си, защото аз съм много наблюдателен човек и забелязах много пъти как дори не искате нещо, асистента веднага ви го дава. Нали? Следи се процеса и това много ме впечатли. Днеска Стефани имаше възможност да види наистина много превенция, силанти, хигиена, детска стоматология. Така че може да споделиш нещо и за това? Направи ми доста добро впечатление колко много внимание отделяте на това, защото е изключително важно и как наистина, както доктор Горялов днеска каза, че важно е да имаш предимство да имаш 28 здрави зъба, а не да лекуваме някакви зъби. Да. Важно е да ги запазим здрави и това е много хубаво. Бих го взела така, бих си го откраднала и за мен, повече да наблягам на профилактиката, на превенцията, да мога да повлияя на пациентите, така че да не стигаме до лечение, нали, да трябва да се справим с лечение, а да просто да не стигаме въобще до лечение на кариеси и по-сериозни зъбни заболявания. А ти каза, че първото нещо, което би си взимала, т.е. това е нещо, което можеш да въведеш веднага, е превенцията, да наблягаш повече. И това да записвам всичко. Добре, това е задължително. Добре. Записвам всичко на момента. Аз записвам всичко, но не с мои си изречения, по мои си начин, но днес се убедих на живо и видях колко и номенклатура да помага, как всичко ти е ясно, само с един поглед знаеш къде си в лечението. Това също доста ме впечатли. И третото нещо, значи картоните и записките. Хигиената и още едно нещо. Това да си разпределяме с екипа ми задълженията. Тоест, всеки да си знае задачата, да я върши, всеки да е силен в нещо, мисля, че това много помага. И най-вече това много помага на пациента. Доктор Мария Язура от Италия бяха при нас март месец и всъщност направиха двудневен уникален курс. И направиха една, т.е. показаха ни чудесна техника с хедгера, как да приберем ръците. Това беше нещо тотално ново за тебе. Много ми хареса идеята. Разбрах я след като ти ми обясни със своя помощ, нали? И веднага бих я изпробвала.
Наистина, защото ми изглежда смислена и ми изглежда, че ще има резултат, както ти обясни. Още на следващия месец ще се види този резултат. Супер! Така че със сигурност това бих го пробвала. Надградихме, да? Да, определено. Супер! А много ми е любопитно, след като си минала курсовете и си работила на чиподонт, лепила си брекети, днеска нямаше лепене на брекети, нямаше сваряне брекети, но реално знаеш всички тези стъпки, знаеш последователно да ги те, правили сме омега лоб, тай бек и днеска го виждаш на практика. Какво ти носи това да си днеска тук? Какво щеше да бъде, ако нямаше един ден с нас? Носи доста добавена стойност и смисъл, защото това, което ти виждаш на курсовете, и нали, това са курсове и е, по принцип всички сме с предупреждението, че това е различно от реалния живот, че от реалния живот е друго, но всъщност това не е така, защото аз каквото видях на курсовете, днес го видях същото, просто днес не си кръщавах типодонта, общувахме с пациенти. Това е единствената разлика, иначе всичко, което е на курсовете, е същото. Така че допълнителен смисъл и допълнителна стойност, че съм тук. Да го видя и да мога така да си открадна някои идеи от вас и да си ги взема за мен. Тъй като днес имахме доста лечения, които са към своя край, на финалната права сме, срязвахме дъги, махахме пръстени, видя много финни детайли, презалепене, което дори пациента не разбира и не вижда, но ние всички гледахме усмивката и си казах, не, трябва да го презалепим тук с 1 градус, тук с 2 градуса. Какво ти носи това да го видиш? Какво, изобщо, свързва ли те това с към Александър дисциплината или по-скоро си казваш, о, не, тук много сме в детайлите или по-скоро е обратното? Най-много това ми се запечати в мозъка. Как точно както е в учебника на професора, ние видяхме решаване на супер голям проблем, нали, от големите проблеми на момиченцето е да, към да, че малките детайли всъщност не са големите неща към случая с доктора. И това много ме впечатли. Колко реално свързано е всичко и не такива детайли не ме отдалечават от дисциплината. Даже напротив, аз смятам, че точно както даже вие мисля, че сте го написали някъде в коридора, че трябва да гоним съвършенство, въпреки че не смятам, че е възможно да достигнеш пълно съвършенство, смятам, че можем да се стремим към това нещо. Да, можем. Професор Александър всъщност не обича думата перфекционизъм, да, а по-скоро е стремежа към съвършенство, да, към което се целим точно с крайните резултати и дългосрочната стабилност. Водещото и най-важното е какъв резултат искаме и как ще го постигнем, да, усилията на пациента, да, но да не правим компромис с този резултат, да не правим компромис с профилактиката, с почистването, с колко пъти ще обясняваме как се мият зъби, как не се мият зъби и така нататък. Просто най-доброто за този човек, защото той ни се е доверил. Това е много, много важно, защото доверието според мен е много ценно, както в личен, така и в професионален план и е много рядко в България, между другото. Още утре ще почна да си вода документация стриктно. Още утре ще позволя на моя съпруг да се занимава изцяло с снимките, защото той обича това нещо, аз не. Така че той би постигнал много по-хубави резултати в това нещо, отколкото мен. И още утре ще говоря, може би, на всяко посещение, независимо дали е ортодонско или не е ортодонско, за хигиена.